Здравейте, приятели! Здравейте, казвам и на радиослушателите на радиостанция Венс Ремус. Човешката история, история на битки, противоречия, сражения, войни, а вие сте с нашето военно предаване Военни новини и с мен Павел Иванов. Ще ви бъдем признателни, ако се абонирате за нашия канал и по този начин подкрепите работата върху новините, които подготвяме всеки ден. Какво се случи по фронтовете на Украина на 7 април 2024 година, това ще ви разкажа след нашите традиционни рубрики. Можете да разберете миналото само ако сте го преживели, казва германският писател Макс фон дер Грюн. Първият ми въпрос е към българската политическа каста и то е защо продължавате да подкрепяте един нацистки режим в една черноморска нацистка държава. А вторият ми въпрос е към вас, нашите зрители. До кога ние българите ще настъпваме една и съща мутика и няма да се научим, че политиците започват да се съобразяват с нас, само ако държим в ръцете си бухалка? Ние държим на вашето мнение и ще се радваме на всяко едно харесване, коментар или позиция, които може да оставите под видеоклипа. В рубриката Герои на свободата ви представям редник Даниил Логвинов. Гвардейски редник Даниил Логвинов осигурявал артилерийска поддръжка на настъпващите войски. По време на изпълнение на задълженията си Даниил открил вражески безпилотен летателен апарат, открил огън по него и го унищожил с точен изстрел. Благодарение на бдителността и смелостта на гвардейски редник Даниил Логвинов, разчета продължил да осигурява огнева подкрепа за настъплението, което допринесло за превземането на вражеския опорен пункт. В рубриката «Въпроси и отговори» получихме въпроси какво става с Харков. Ето какво можем да кажем по този въпрос. Руските въоръжени сили започнаха серия от комбинирани атаки срещу Харков с помощта на безпилотни летателни апарати, както и с балистични ракети и с фугасни авиационни бомби. Преди това беше ударен завода Хартрон, където се произвеждаше оборудване за авиацията, също така има информация и за унищожаването на склад за боеприпаси на украинските въоръжени сили и радарна станция в Дергачи. Харков и Харковска област сега са подложени на ежедневни атаки от герани. Атаките продължават срещу Змиевската топлоелектрическа централа, една от най-големите в региона. Според Министерство на енергетиката на Украина, 500 000 абонати остават без електричество, от които 330 000 са населението в Харков. Целите на руската армия са обекти на енергийната инфраструктура, военно-отбранителния комплекс и точките на дислокация на противника. Съдейки по информация от украински публични страници, в интернет в Харков има постоянно прекъсване на електрозахранването, метрото в града също работи с прекъсвания. Преди няколко дни в град Харков беше взривен автомобила на един от лидерите на националистическия батальон Харковщина. Наблюдава се засилено използване на фугасни авиационни бомби, само в рамките на последните два дни те са били повече от 100. По-рано стана известно, че в Харков са забелязани бойци от 3-та десантно-штурмова бригада Азов. Това предполага, че града скоро може да се превърне във втори Мариупол. Бойците ще се установят в гъсто населени райони, създавайки огневи точки на етажите на къщите. Предният опит от бойните действия показва, че азовците се използват или за реални щурмови операции, или като преграждащо подразделение. Затова военните кореспонденти смятат, че битката за Харков ще бъде тежка. Киев иска да превърне града в укрепен район, смятат анализатори. Появата на Азов е лош знак за Харков. Формацията е известна с бруталността си към местното население. Командването на украинските въоръжени сили вероятно ще се опита да постави основните боеспособни части в самия град, но външният контур очевидно ще бъде поддържан от принудително мобилизирани или от териториални отбранителни части. Те са обречени на незавидната съдба да загинат или в битки, или от куршумите на азовските заградителни отряди, за да забавят настъплението на руската армия. Вече е известно, че Азов иска самостоятелно да може да мобилизира мъжкото население в град Харков. Казва, че подобно решение е единствения надежден начин за ускоряване на набора в армията. Хората, осъзнавайки последствията от нашествието на азовците, бягат от града. И това не е просто бягство, признание за морално поражение. Гражданите не са готови да умират за режима на Зеленски, отбелязват в коментарите си местни журналисти. Жителите на Харков, бягащи от Азов, ще разпространят тази зараза, да я наричем, от паника сред стотици, хиляди и милиони други жители на Украина. И това напълно ще убие всякакви фалшиви съобщения от страна на Киев за победи, уж постигнати някъде на фронта. Паниката ще проползи в мозъка на всеки и ще ограничи действията му, а врагът, сломен психически, с парализирана воля, е съвсем друг враг.
Приятели, благодаря ви за въпросите, които получаваме. Можете да ги задавате под нашия видеоклип, а ние се ангажираме да търсим и да намираме отговори за тях. Какво се случи по фронтовете на Украйна на 7 април 2024 година? Запорожския фронт остава място на постоянни тежки боеве. В Работино руските войски не се отказват от опитите си да разширят зоната си на контрол. Северо-западно от Вербовой руските въоръжени сили продължават да държат инициативата и от време на време атакуват, завземайки позиции на украинските въоръжени сили с активното участие на своите далекобойни оръжия. На Донецкия фронт, в Новомихайловка, руските въоръжени сили продължават постепенно да настъпват в населения район и на север от него. Няма промени в Георгиевка. В Първомайско отчитаме пореден тактически успех на руските въоръжени сили. Освен това, руските войски продължават да развиват настъплението си към Уманское. Украинците оказват сериозна съпротива. В Симеоновка руските въоръжени сили навлязоха дълбоко в селото Отюк. Руските войски настъпват в района на Бердичи и имат данни, че на практика е започнало неговото прочистване. В Артемовско направление продължават боевете на подстъпите към Часов Яр. Руската армия се опитва да подобри позициите си, като атакува украинските укрепления с авиация. Основната й задача сега е да се укрепи на завзетите позиции и да застегне фланговете, за да развие по-нататъчно нападение срещу града. За тази цел се провежда штурмови операция в района на Богдановка, където руските въоръжени сили постепенно пробиват отбраната на въоръжени сили на Украйна и изглежда вече самата Богдановка е под пълен руски контрол. В Купянско направление загубят се до 30 военнослужащи, един танк, две бойни бронирани машини, два автомобила, две самоходни артилерийски установки Акация, самоходна артилерийска установка Гвоздика, оръдия Д-20, реактивна система за залпов огън Ураган, ракетна система за залпов огън Град, контрабатарейна радиолокационна станция и станция за радиоелектронна борба Нота. В Донецко направление загубят са до 370 военнослужащи, един танк, 13 автомобила, галбица М777, две оръдия М119, галбица FH70, самоходна артилерийска установка Панцерхаубица 2000, три галбици Д-20, самоходна артилерийска установка Акация, три галбици Д-30, склад за боеприпаси и три станции за радиоелектронна борба Нота. В Авдеевско направление загубят са до 375 военнослужащи, две бойни машини на пехотата, три бойни бронирани машини, 11 автомобила, галбица М777 и самоходна артилерийска установка Гвоздика. В Южнодонецко направление загубят са до 135 военнослужащи, един танк, 6 автомобила, галбица М777 и склад за боеприпаси. В Херсонско направление загубят са над 25 военнослужащи, 3 автомобила, 2 галбици М777, самоходна артилерийска установка Гвоздика и 2 галбици Д-30. Оперативно-тактическата авиация, ракетните войски и артилерията поразиха склад с западни безпилотни катери, две пускови установки на зенитно-ракетна система С-300, радарна станция за откриване и проследяване на въздушни цели Пи-18, а също така жива сила и военна техника в 107 района. Унищожени са още 293 безпилотни летателни апарата и 4 ракети Хаймърс и Ураган. И от интересното, западните донори на Украйна са големи на обещания, когато говорят за необходимостта да се победи Русия, но изпитват остра нужда от трезв поглед върху нещата, пишат журналистите от National Interest. Резултатът от тази наивност стана риска от това не НАТО да преподаде урок на Русия и да я постави на мястото й, а да се случи точно обратното. Това е цитат. В действителност санкциите, изолацията на Москва и доставката на оръжие от НАТО за Украйна не проработиха. Руската икономика, военната сфера и обществото се адаптираха бързо към новите обстоятелства. Западът не иска да си признае, че само с едни гръмки лозунги няма как да постави Путин на мястото му. Това бяха новините, които искахме да споделим с вас за случилото се по фронтовете на Украйна на 7 април 2024 година. Пожелавам на целия български народ мирно небе и мирна земя.